От няколко дни част от централната сграда на Европейския парламент в Брюксел носи името на българина Атанас Буров. На мястото беше открит и бронзов бюст на народния политик. Кой всъщност е Атанас Буров и какво не знаем за него? Иво Тодоров разговаря с историка Владимир Златарски. Името на Атанас Буров е познато, но може би не знаем достатъчно за самия него. Какво знаем и не знаем за Буров? Атанас Буров е една много интересна фигура. Той в дългата си кариера и в дългия си живот е съвместявал различни дейности на виден български общественик, политик, заместник-председател на Народното събрание, индустриалец, банкер. Въобще една всестранно развита фигура, която през по-голямата част от живота си е имала сериозен успех, винаги свързан с мисъл за България. От началото на 20 век до 1934 година той участва в повечето народни събрания, а дори през периода 1911-1912 година е и заместник-председател на парламента. Ние се намираме на улица Московска в София пред къщата на Буров. Любопитно е, че по време на Балканската война той е единственият народен представител, който се отказва от правото да не бъде мобилизиран и отива на фронта като доброволец. Когато се обявява Балканската война, Буров, който винаги е свързвал своята дейност тясно с интересите на България, не може да остане безучастен. Записва се доброволец, набързо изкарва школата за запасни офицери и като поручик участва в военните действия през есента на 1912 година. Трябва да подчертаем, че по това време точно той е заместник-председател на Народното събрание, не просто обикновен депутат. При Чаталджа е ранен, но живота му е спасен благодарение на една табакера или запалка метална, в която турския куршум се спира и по този начин той оцелява, след което се завръща, награден с орден за храброст, но е бил наистина човек, който е съвместил своя патриотизъм и с дела. Не е останал само на думи. За да отида да се сражава за България, поне така се разказва, той отлага във времето и годежда си с Смарайда. Точно така, малко по-рано той се запознава с Смарайда, също от известния български род на фамилията Салабашеви. Разликата между тях е голяма, 20 години и сватбата е отложена заради войната, но малко след това, през 1913, бракът е сключен. Тогава Буров е на 37 години, а Смарайда на 17. По време на Втората световна война Буров е против съюза с Германия. Какво му коста това? През втората половина на 30-те години той се намира в опозиция, заедно с другите партии, които по това време са забранени, и се изказва против обвързването на страната с Германия. След влизането на България в тристранния пакт, Атанас Буров продължава открито да заявява тази своя позиция, като не се съобразява с актуалната политическа конюнктура. И с обществената си дейност продължава да демонстрира, че този съюз, в който България се намира по това време, според него няма да доведе до добър край. 1944 година, доколкото знам, влиза като министър без портфейл в правителството на Моравиев с цел да предотврати навлизането на Съветския съюз в България. А през септември 1944 година влиза в правителството на Константин Моравиев с идеята да опита да спомогне със своите връзки, умения и контакти да се предотврати нахлуването на Съветската армия, което, както е известно, не се увенчава с успех. Нелека е съдбата му след 9 септември 1944 година. Няколко пъти той е осъждан. Буров е арестуван малко след 9 септември. Съден е от Народния съд. Получава присъда от една година, след което е интерниран в Дряново. Впоследствие е обвинен във връзки с опозицията, около дейността на Никола Петков, в контакти с вражески чуждестранни сили, арестуване, осъдене и в крайна сметка получава 20 годишна присъда. По това време той е на 75 години, т.е. за него това е една доживотна присъда, и в Пазарджишкия затвор през 1954 година, след като месец по-рано от управата на затвора спират да му дават лекарствата, Атанас Буров почива. Как според вас да гледаме на това, че част от сграда на Европейския парламент е кръстена на негово име? Това повече признание за България или крайна сметка за неговата личност? Доколкото за първи път част от сграда на европейска институция е кръстена на името на български общественик, това е едно признание и за България. Така че това може да се разглежда свързано.
както за България, така и за Буров. И това е в унисон с неговото верою през целия му живот, за което споменах. Винаги е в интерес и на България,